Здравейте, аз съм Стоян. Включвам се пак от Термиди Хисар. Напредваме с бара. Сега ще ви го покажа от другия ъгъл. Кажи добър вечер! Много готини хора работят тук. Басейните са вече заредени. Тук трябва да направим един капак, който да дойде наравно с почките. Ето, показвам. Страшна красота. Обаче бара ще го направим един път. Чао и до следващото включване.